И здравейте хора! Аз съм Пичо.bg и днес сме тук, както виждате, в Temple Run. Тая игра е много готина. Искам да ви кажа, че е много готина играта. Много ми харесва на мен. Това нещо ще играем. Започваме. Така. На мен ми е лесно, защото преди имах някаква Temple Run 2, която въобще не е лесна. А тази поне за мен ми е лесна. Не ми казват, че съм много по Temple Run-ите, ама просто тази е много по-готина, според мене. И съм по-добър. Това ми е много бавно. Някакво тесно. Някаква гора. И ми е приятно тази игра. Тая ми е по-харесва, поне на мен. Мама изгорех. Може малко да ми забива, ама... Не ми сърде, просто много ми забива тази игра. И другите игри ми забиват ужасно. Века забива. Таблета ми е просто много. Забиват игрите и не може да се играе. Просто... И така нататък. Това го записвам сутрин, ще го кача по-късно, защото кой в 7 часа ще ми гледа клипа, то никой не е станал в 7 часа, освен аз да правя на готин. И днешен Пич.bg ще стане в 7 часа. Нищо. Това ще го качиме 10 часа, може би по-късно. Да знаеш, че ставам в 7. Така. Това са босна, защото лаги. Така. И сега не тя. Ай. Другата целта е ловкост и равновесие и да обираме парите. Вау! Какво стана? Да. Гоня тя. Моля ми да огъня. Да, могат. Лол. Могат да го минат, не ще горят. Вау. Поне много когато направих. Ще купа. Ще купа за крилата. Такова за спид. И... ще завиждам за някой от тези. Може за момичето да си купа. Не знам. Айде, дай. Хора. Добре.
на гейм процесор. Реклами някакви си ме много дразнат. Много ме интересува банката, какво става. Аз правя клип. Глеко каза бива, бе. Това е сигурно от Мобизена. Не вали от Мобизена. Да, забило много по-лошо от Мобизена. Тази игра и свършваме. Така. И вчера в Clash Royale мама ми направи една офертичка за Giant Chest. 80 джема и 1000 голд. И се зарадвах. Окей. О, сори. Зарадвах се за това. И така. Ако ви е харесал този клип, не забравяйте да го харесате. Първо, че оставите по един коментар. Първо, че бяхте с мен. Ще се ви следващия клип. Бай-бай!